Това е нашия режисьор Андрей Хадживасиров. Какво ще кажете относно филма? Важно ли да се правят детски вълши? Много е важно, филма се получава ужасно добре. Може би винаги по-добре, но да не сме максималисти. И друго какво да кажа. Говори ли сте на главните актьори? Главните актьори? Ясно? Абе слабички са.